И ко става, хора? Аз съм Вадибиц и днес това е второто ни видео в Team България. Значи, първото видео беше туториал как да си сложим скин в CS 1.6, така че да си направим играта яка от Коко БГ. Коко, другия участник в този канал. Линк ще има долу в описанието за неговия канал и той има. Така. Добре, беше български. И днес реших и аз да се включа в този канал с видео, което ще е нещо забавно, нещо комедийно, нещо просто нещо. И реших да е с чат с кучето ни, нашето добро приятелче Кучо. И нека да започваме. Име. Валя. Абе, Владимире, ти на къв ми се правиш? На никъв бе. Кучето киха в лицето на Владимир. Вау. И защо мислиш така? Можеш ли да ми обясниш? НЗ? Аз си мислих друго. Каква е то? Пак ли обърках нещо? Не. Аз пак си помислих друго. Много мислиш, бе, приятел. Куче ще се мъчи и сумти. Гледах един трик в Google, който беше такъв смисъл. Какво ще кажеш така? По-корема. Кучета си кефи. О, да! О, е. Кучето маха с опашка към Владимир. Ей, куче не обича. Я да го питаме как е живота, как са децата. Как са децата? Кучешки живот, Владимире. Кучешки живот. Окей. Що ме кучешки живот? Бях ли писал как си? Не питай. Що? Кучето отново нищо не разбира. Ко? Оф! Кучето свива рамене тъжно? What? Добре, с това куче не можем да се разберем. Какво да му пиша? Знам. Добре, знай. Окса, кучето е тъжно, клати глава. Влади, няма да стане човек от тебе и това е.
Защо се опъваш? Ай, претенции проявяваме, така ли? Кучето е много потиснато днес. Какво ли може да му пиша? Искаш ли да те поразвеселя? Искам. Окей, само трябва да изключа клипа за малко, за да намеря един линк и ще пробвам един метод, който не съм пробвал. Може да стане добре, може да стане зле. Пробвах метода, не стана. Исках да да копирам един линк, ама нещо не стана работата. Копирай. Постави. И се мармори нещо под мостак. Добре, хора, просто не знам какво да му пиша на това куче. Казвам ви честно, не знам какво да му пиша. Не знам. Това куче е упорито. Ай на бас, че ще каже знам. Май пак сгафих. Ами нали съм просто едно куче, какво можеш да очакваш от мен? Призна си! Това си призна. Призна си го. Призна си. Кучето ни обича! Кучо! Чай да го питам последен въпрос. Имаш ли жена? Имам и какво? Окей. Добре, хора. Това ще е за сега. След секунда ще отидем в канала на нашия приятел. Да му сабскрайбнете. И в следващото видео ще направя реакшън на неговото видео, което беше за Beanbazzle, така че до след секунда. И добре, ето му канала. Ето му го канала. Абониране за... тея няма да ги кажа. Охо, и той е за румбата. Ето това му е канала като цяло. Началото на канала. Тук само да ви кажа, че вече той няма да кача в този канал. Но ако го събнете и лайкнете, може и да продължи в този канал. Тъй че... И сега ще съединя двете видеа, които ще направя с реакшъна на Beanbazzle Challenge. Поне, доколкото знам, сега тук е имал някаква доза късмет. И да. Ще се видим след секунда. И дано чатът с кучето да ви е харесало.